Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил Nissan Rogue, произведен 2019 година, американско изпълнение, с мощност 176 конски сили, с монтиран газов инжекцион King MP48 OBD. Изпарителът, който монтирахме, е Tomasetto Nordic XP с мощност до 250 конски сили. Дюзите са Hana Gold, много бързи и много подходящи за този автомобил. Компютъра, както казахме, е King MP48 OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, в зависимост колко гориво изисква автомобила. Също така има система за изчистване на чек лампата, ако случайно светне. На автомобила монтирахме и системата за смазване на клапаните флаш любе, защото той се нуждае от него. Филтрите са монтирани на много лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното го монтирахме в капачето на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката се намира на мястото на резервната гума и е с общ обем 63 литра. Чисто събира 48 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 400 км, което е много добър разход за този SUV автомобил. Цената на системата е приблизително около 1650 лева и се изплаща за около 15 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраре.